работи, имаме нужда от по-силен звук заради паралелното събитие. Добре дошли, скъпи наши гости, на поредната нощ в музея, която стана вече една, мога да кажа, над 5 годишна традиция. Приятно ми е да ви приветствам в тази дъждовна майска вечер. Надявам се тук да намерите своето местенце уют в нашия град. Искам да кажа, че музеят на занаятите отваря врати до полунощ, за да имате възможност да се разходите в неговите зали, да се запознаете с народното изкуство на нашия край и да се опитате да направите нещо с ръцете си. Тук приканвам не само младата ни публика, но и всички присъстващи. Паралелно с откриването на изложбата текат демонстрационните ателиета под чардака на конака по домашното качество и гранчарство и в нашата демонстрационна зала ателиетата по рисуване, правене на декоративни кукли и кукерски маски. Това последното никак не е случайно, а е съвсем целенасочено и тематично, изхождайки от акцента, който тази година е в нашата музейна нощ. А именно това е гостуването на изложбата от Регионалния исторически музей на нашите колеги град Ямбол, която се нарича с едно атрактивно име – кукерски игри, ферия от багри, магия и мистерия. Тъй като този тип обредност е абсолютно непозната за Троянския край, виждам, че имаме гости, вероятно туристи, те може да са от някой регион на страната, където да е позната кукерската обредност. Аз ще си позволя съвсем накратко да я представя пред вас. Уверявам ви, че няма да ви отекчавам, след което вие ще имате възможност да разгледате изложбата там. В нея също има достатъчно много информация. Искам да кажа също така, че настоящото събитие нощ в музея традиционно получава финансовата подкрепа на община Троян. Госпожа Поля Димова, заместник кмет на община Троян, наш ресорен заместник кмет е тук сред гостите и аз им изказвам за пореден път своята благодарност и тя знае, че това не е просто институционална куртуазия, а е съвсем искрено и така споделено това признание. Виждайки интереса на хората и забавлението на нашите посетители, ми се струва, че всичките ни усилия са си стрували. А сега за кукерите. Корените на кукерските игри са вероятно в далечните езически времена в културата на античното, вероятно тракийско население на Балканите. Символиката им е насочена към прогонване на злите сили с пожелание за богата реколта, здраве и плодовитост на хората и животните. Кукерските обичаи се изпълняват само от мъже, предимно през сирната неделя или в понеделник след сирни заговезни, наричан още кукеров ден. В основата на обреда е имитирането на заораване и сеидба, прибиране на реколтата, раждане и смърт. В изложбата са показани костюми от 7 ямболски села – Кабиле, Победа, Топово, Лалково, Маломирово, Стралджа и Веселиново. Важен елемент на обредното облекло е кукерската маска. Самата дума маска означава защита, преобразяване, прикритие, невидимост. Скривайки лицето си зад обредната маска, човекът ставал незабелязан, ставал проводник на невидимите сили в обозримия свят. Можел да премине прага на отвъдното и да подчини силите на предците закрилници. В ямболския край се срещат различни видове маски, които са показани в изложбата. Гугли, капашони, киляфи, килимяшки, качулки. Друг древен тип маска било почерненето на лицата на кукерите с сажди и покриване на главите с качулки и забрадки. Пак тук са разпространени и животинските маски, предимно изображения на коза, кон, крава, овен, както и на други реални или митични животни.
Много от маските, показани в изложбата, са изработени по образци от Ямболския регион от 30-те и 40-те години на 20 век. С изгрева на слънцето кукерската дружина започва да обхожда домовете в селището. Чрез обредно-магични действия кукерите пожелават здраве на стопаните, плодородие на нивите и градините, благополучие на къщата. Обредните лица имат различни имена – хаджия, булка, годеник, баба, берберин, доктор, поп, арнаутчета, кошийка, конче, цигани и други. Основен момент в кукерските игри е обредното заораване и засяване, което се извършва след обяд на мегдане. Централна фигура е царят, годеникът или булката. Извършват се различни обредни действия – заораване, засяване, жътва, вършитба, гадаене за плодородие. В изложбата са представени възстановки на обредно заораване и кукерско коро от Елховско. Кукерските игри са едни от най-жизнерадостните и очаквани народни празници. И понеже не са познати в Троянския край, както казах и преди малко, се надяваме чрез изложбата да предизвикаме вашето дълбоко любопитство. Може да видите и видеоматериала, който ни беше предоставен от фестивала Кукерландия, който е традиционен за Ямболския край. Разглеждайте изложбата и целия музей и нека да си припомнем, че все някога маските падат. Желая ви хубава музейна вечер в 20-30 часа в нашата зала за атракции ще започне представенето на презентацията от Националния исторически музей Златото на Траките. Уверявам ви, че това също е много приятно за гледане виртуално съдействие. Заповядайте в музея да разгледате изобразяването.